Сега, папката ще ни обясни как един български инженер изобрети уникален спортен автомобил. Всичко това на живо. Не знам дали ще видим някаква демонстрация на живо. Знам, че папката ни е подготвила нещо много интересно и сега му даваме думата. Добро утро! Доста трудно се излиза, между другото. Добро утро! Ако щете, вярвайте, но това чудо на техниката е разработено и конструирано от българи и смея да твърдя, че по нищо не отстъпва на италианските, немските, разбира се, английските традиции в автомобилостроенето, защото аз съм се качвал в не един или два автомобила покрай работата си. Сега да ви представя Росен Даскалов. Тук съм малко като в предаването Top Gear, между другото. Инженер от Русе, човекът от малък е запален по картинг, автомобилни спортове и така завоюва доста престижни места в целия си съзнателен живот. Много е странно така в такъв мощен автомобил. Адреналинът ти се качва. Добро утро и да ни кажеш първо защо пък точно син го кръсти. Има ли нещо общо с английското значение син на думата, което разбира се значи грях и откъде ти дойде тази идея, разбира се? Добро утро на вас и на всички ваши зрители. Ами естествено, че има значение. Просто чудихме се как да кръстим нашето така бейби. И понеже моторспорта изисква страшно много време, което ние отнемаме от нашите семейства, от нашите близки, от заниманията ни с други хобита и така нататък. И това е моят признат грях. Смятам, че който притежава този автомобил за бъдеще, също би имал същия проблем. Ти си го считаш като твое дете. Да. Един вид. Добре, нямаме особени традиции в България в автомобилостроенето, пък да не говорим в правенето на спортни автомобили. Може би Рено Алпин на времето имаше едно такова много известно, но то все пак не е българска разработка. Така как ти се нагърби именно с тази идея? Откъде беше сигурен, че се получат нещата? Чиста вяра и идеализъм ли е всичко това? Как се случват реално? Ами имах една детска мечта и започнах с състезателни автомобили. Не можах да намеря автомобил, който да е добър за мен в състезанията. Запознах се с моите партньори в Англия. Те ми помогнаха страшно много в развитието на спортния автомобил първо. След това видяхме, че спортният автомобил се получи много добре и решихме да продължим в тази посока и резултатът е този, който виждате. Сега, този автомобил е конструиран да се движи и по български пътища, нали? Това не е спортната модификация, това е модификацията, която в бъдеще живот и здраве всеки ще може да си купи евентуално. Това е спортен уличен автомобил, регистриран в Англия, преминал всички тестове и така нататък и съвсем спокойно може да се регистрира в България. Имате ли още работа? Все пак, нали, това е все още прототип, но има ли още работа по колата? Виждаме сега вътре интериора, разбира се, на автомобила. Естествено, това е първият прототип на уличния автомобил, който представихме на нашето представяне в Англия преди около месец. Миналата седмица бяхме на тестове с Autobild и Autoмоторен спорт на Хокенхайм. Ние ще продължаваме да развиваме автомобила в всеки един момент и за в бъдеще, но, както казах, това е първият прототип и естествено, както всеки първи брой има много детски болести, които ние се борим да решаваме, естествено. Сега много хора се питат, колко ще струва това нещо, защото знаем тези италиански, да не правим реклама, съжаление, в България, уважаеми зрители, е много трудно, не могат да се споменават конкретни марки, много добре знаете, но традиционните италиански автомобили са от 150-200 хиляди евро нагоре, а новите колко евентуално ще бъде цената на този автомобил на пазара? Започнах този проект с единствената идея да направя автомобил, който на мен да ми харесва. Аз съм картинг пилот. Гонил съм винаги представените усещането в картинга да се получи и в уличния автомобил и този автомобил е буквално копия на един голям картинг. Естествено, моята цел не е била печалбата, моята цел беше да направим автомобил, както казах, който освен ние да могат и другите хора му се радват. Така че нашата цел е да имаме една достъпна цена. Цената е 72 000 паунда с ДДС в Англия. Това какво значи някъде около... Ами български пари излиза много, но нека не го разсъждаем от тази гледна точка. Нека кажем, че примерно Алфа Ромео 4C, която е така доста малък автомобил в този клас и е спортен, струва около 55 000 евро базовия модел. Какво са казали за Англия? Какво сравнение са направили между другото между колата и къщите? Ами след представянето ми в Англия,
Daily Mirror, това е най-големият английски ежеседмичник, излезе една статия, където пише, че ние сме естествено, защото фирмата, с която представим автомобил английска в Англия, ние сме най-новият английски производител на хиперавтомобили, което автомобил струва по-малко от една къща. Сега, за мъжете, може ли да натикнем под капака, за да видим самия мотор, или трябва първо да го загасим ли как? Не, под капака просто не е нищо интересно. Двигателът е от Chevrolet, от General Motors, 450 кони, стандартен. Той подлежи на много апгрейд, но колата е 1150 кг, карбонова, Space Frame. Какво ще рече Space Frame? Тръбна конструкция, която е хомологирана в FIA за състезания. Абсолютно същата конструкция използваме за уличния вариант. Сега колко дига? Се питат хората, колко дига, от колко ускорява от 0 до 100. Нали? Това са такива стандартни въпроси. Този автомобил не е направен да дига 400 км. Той може да постигне всякакви рекорди, стига да се настрои за това. Този автомобил е направен да отидеш и да покараш и да почувстваш това, което усещаш в един рейсингов автомобил в улична обстановка. И естествено, ако имаш свободно време, да отидеш да покараш събота неделя на някои от известните писти в Англия или в Европа. Идеята, дизайна, визията на този автомобил е изцяло твоя, така ли? Идеята, дизайна и визията е на мен и на моят екип. Аз работя с екип от мои дизайнери, български, да. Имам и няколко човека, които само с това се занимават. Освен това, основният дизайнер, който ми помага най-много, се казва Симеон. Той е тук, но за съжаление не мога да го покажем. Освен това имаме 20 човека, които се занимават само с това, и още около 7 човека в Англия. Добре, на практика вие в България нямате конкуренция. Ясно е, че този автомобил няма да бъде предназначен за българския пазар, но срещате ли така ревност, завист от хора, които са опитвали да го направят? Защото знаем, че това е типичната българска история, така да се каже. Ще ви кажа причината, поради която днеска сме тук специално и с състезателния автомобил, който ще представим по-късно на една писта, самолетна писта близо до София. Тя се казва Владо Илиев. Той беше единственият човек, който морално ме подкрепеше във времето, което развивахме автомобила. Познавам почти цялата автомобилна гилдия. Освен това имам толкова много познати от другия бизнес, който имам в България. Искам да ви кажа, че много малко са хората, които ми се обаждат и казват: браво, нали, направили сте нещо наистина добро, което, пак казвам, моята цел е да докажем, че България не е място, което може да се произвежда само неща на ишлеме, а ние също имаме хора, които могат да мислят иновативно и да прилагат нещата в действие. И нека да има и други такива хора, които да добият смелост, след като видят, че нашия проект проработи, и да успеем и да дръпнем малко напред имиджа на България основно. Да. Добре, като каза България и българи, ти имаш така идея да направиш специален спортен отбор, който фактически да се представяте с този, разбира се, спортна модификация на автомобила. Да, идеята, както казах, е на господин Владо Илиев. Той, след като видя автомобила как се представя в Англия на последното състезание, реши, че може да заложи името си и да участваме да направим един отбор, който да е изцяло на изборни начала, да участва в европейските серии до година, но за това ще разкажем изцяло на нашата презентация, която ще бъде днес. Кога ще бъде, между другото, презентацията? Днес от 11 часа. Да ви летиш телефон. Да не го карам все още, но... Може, разбира се. Просто да поседна, само да не натисна нещо и да вземем да тръгнем, че е хубаво да... Много трудно се сяда. Крака е изправен. Крака е изправен. Малко е трудно с микрофон, между другото. Откъде да изгасим мотора? Не го изгасим. Да не го изгасим. Хубаво е да загрява автомобила, така ли? Да. Сега, провежда ли състезания? Може ли да се кара в това време, в тия условия, между другото, като е по-студено? Не са особено подходящи за този тип автомобили, но както всички знаем, ако гумите са подходящи, може да се кара във всеки условия. Имате идея скоро да го представите на специално изложение, доколкото знам, в Германия? Значи ние участваме за трета година в най-голямото автомобилно изложение в света за такива автомобили. Казва се Autosport Birmingham. Тази година имаме щанд с 3 автомобила, 110 квадрата, където ще представим GT3 автомобила, GT4 и този автомобил. Пак, както вие казахте, английския пазар е най-важен за нас. Просто там ни приемат много добре и благодарение на спортната ни дейност. Миналата година ми 9-то и 3-то място на... Това е, може би, интересно да споменем. Може би пропуснахме за първи път появата на спортния автомобил на пистата Silverstone. Тя е легендарна писта във Формула 1 в много състезания. Се класира на 9-то място. Фактически наистина състезава се само с отбрани
както казахме, немски и италиански автомобили. Да. Как се почувствахте тогава? Какво се случи всъщност за самото състезание? С две думи да кажа, това е шампионат, който е най-конкурентен и атрактивен. Казва се GT Cup UK. 36 автомобила в решетката, Ферари, Порше, Астън Мартин, заводските отбори на Макларен, общо взето тестват. Най-големите общо взето, да. И от толкова автомобили за първи път миналата година успяхме да се класираме на 9-то място, всъщност първото ни състезание, което мен всъщност ме мотивира да продължим напред, защото видяхме, че автомобилът има потенциал за развитие. И знаеш кое е най-странното, Росене, че аз никъде не съм прочел за това нещо. Защото чета за всякакви други глупости, обаче според мен това е наистина едно страхотно постижение. Това е парадоксът, който се случва в България много често, нали? Но... Да. Извадих уплътнението аз като сядах. Просто какво да ти кажа, габронез в спортен автомобил. Така, могат ли момичетата да си го поръчат в розово, примерно? Може един клиент се обади от Дубай и каза, нали, аз искам автомобила в черен мат. И ние започнахме да му обясняваме какви екстри, какви възможности. Той каза, не господине, моят въпрос беше, може ли да бъде черен мат? Всичко останало, нали, изобщо не ме интересува. А той може да си го купи и после да си го пребойди се евентуално. Ние можем да го направим. Този автомобил ще бъде произвеждан по поръчка, съобразно изискванията на всеки един клиент, така че не е проблем да удовлетворим всяко едно желание. Много благодарим на Росен Даскалов. Ние стискаме палци на син R1. Това е всъщност неговото бейби, както разбрахме. Неговото бебе. Нашето бейби. Тяхното бебе, защото около него работи цял екип от специалисти. Разбира се, беше много приятно да се повозя при теб. Стискаме палци на по-нататъчно състезание. Наистина да направите един отбор в GT4. Би било успех, нали, за българските конструктори. Искам отбора да е изцяло български, на конкурси начала да изберем пилоти, механици, менеджери. Отбора ще се базира в нашата база в Мюнхен. Състезанията са в Европа на престижни писти като Монца, Спа, Хокенхайм и така нататък. И наистина, пак както казах, да покажем, че в България могат да се случват и други неща, освен да шиме ризи и дънки. Точно така, много хубав финал. Не е загубена надеждата за България. Случват се нещата и в България, както разбрахте, уважаеми зрители, много ти благодаря. Видях, че са на пистата Лесново ще ви чакат тези хора с двата автомобила и тестове. Павка, с такъв или с друг автомобил ще ви се наложи днес да излезете от вкъщи, да отидете на работа и на друго място. Така че полезна информация чрез камерите БГ. Показваме каква е пътната обстановка, пък и не само в София и другите големи градове. Ще отидем и на планина за малко.